живопис, която е организирана от община Стража със съдействието на господин Стойчо Тончев. Тя е на художника Йордан Йорданов. Кой е всъщност той? Роден в град Търговище през 1972 година. Занимава се с рисуване от 13 годишен в школата по изобразително изкуство Ястребино в град Търговище. Негови учители тогава са Кирил Патенберски и Павлина Белева. От тогава са и множество му награди за творбите, в които използва различни техники за рисуване. По-късно завършва висшето си образование в Националната спортна академия Васил Левски, град София, със специалност треньор по бокс. В последните 5 години активно се занимава с живопис. От 2021 година е член на Съюза на българските художници, а от 2022 година и на Дружеството на русинските художници. Използва маслени бои и създава над 200 картини. Има 10 самостоятелни изложби, а тази тук в нашия град е 11-та. Поздравления за господин Йорданов. А сега давам думата на господин Гроздан Иванов, заместник кмет на община Стралжа, да открие изложбата живопис. Благодаря ви, честит празник още веднъж на всички. Благодарности на господин Йорданов, че се съгласи да представи своята изложба в нашия град. Нямаше по-подходящо време да го направим днес, националния празник на Република България, служението България от Турскоробство. Признавам се, че нарочно не влязах през тези дни да видя изложбата, за да ми бъде интересно и още с първите мигове. Красивото се личи, то няма как да остане скрито. Благодарности на Стойчо Тончев, знаете брата на Стойчо Тончев, който той ни го предложи този художник и определено съм сигурен, че за всеки един от вас ще бъде интересно да го види. Аз се пожелавам, освен здравето, което е неизменна част от всички пожелания, поне още веднъж с нови творби след време господин Йорданов да бъде наш гост. Добре дошъл в нашия град. Благодаря. И някакво думи от вас, разбира се. Значи, радвам се, че тук ме посрещате топло и с радост ще направим следваща изложба. Ще ви радвам с все по-добри работи за напреде и ви предлагам да се насладим на изкуството. По принцип рисувам изцяло само в България, тук от 2 години. България е такава тема, която всеки обикаля, е толкова красива и един човешки живот не ми стигнал. Ще продължавам да рисувам в България. И честит празник на всички!